Чувстваш го ли? В рамките на следващия час животът ти ще се преобърне. Не е просто поредното предупреждение. Отвътре глас ти шепне, че изненада те чака зад ъгъла. Ако решиш да го пренебрегнеш, може би ще съжаляваш. Отвори сърцето си, преди секундите да изтекат, защото в следващите 10 години съдбата ти може да се промени за 10 секунди. В този миг нещо се движи към теб в тайна, тихо или с неочаквана сила, но със сигурност прекосява пътя си право към твоя свят. Макар да не можеш да го видиш или пипнеш, колелата вече са завъртяни. Остани с мен до края, защото ще научиш нещо наистина важно. Представи си, в рамките на час съдбата ти ще получи неочакван обрат. Ако сега се отдръпнеш, ще изпуснеш момента, за който си призван. Някой, когото си смятал за изгубен, още носи следата ти в сърцето си. Днес произнесе името ти с глас, че треперещ от съжаление и страх, че може да те изгуби завинаги. Не позволявай на мисълта за отдалечаване да те заблуди. Нещо извънредно, невъзможно и неописуемо вече носи твоето име. Когато думата достигне до теб, сърцето ти ще спре за частица от секундата. Разгледай живота си днес. Носиш тежести на раменете си, очите ти са пронизани от умора. Но дори сега, усещаш ли онова странно притискане в гърдите? Вътрешен глас шепне, че нещо идва. Не пренебрегвай това чувство. То е първият знак, че твоят квантов рестарт вече е в ход. Напиши «Приемам». Думите ще помогнат тази енергия да остане стабилна. Мило дете, не пропускай този момент. Точно тук съвпадат брилянтните нишки на съдбата ти. Зад ъгъла те чака голяма изненада, макар да я криеш невидима за сетивата си. Произнасят името ти. Някой си пътува обратно към теб, за да изрече думите, с които не е посмял преди. Истината е била скрита и болезнено потискана. И сега този човек няма намерение да си тръгне. Не мърдай от тук. Всяко съмнение, всяка сълза и всяка безсънна нощ имат смисъл. Скоро ще разбереш, че си носил това безпокойство не като проклятие, а като предвестник на промяна. Очаквате не просто обаждане или съобщение, а неочаквана среща с нов шанс, а може би и с старо чувство. Онзи, който те пренебрегваше, ще види колко си ценен. Този, който те нарани преди, ще осъзнае, че не може да те забрави. Отвори вратата, когато чуеш почукването. Не пропускай знака, който е само за теб. В едно безмълвно пространство, където времето сякаш спира дъха си, някой, който те е наблюдавал от сенките, най-после събира смелост да излезе напред. Задръж погледа си тук до самия край. Предстои ти нещо, чието значение все още не подозираш. Преди да продължиш напред, вдишай дълбоко и се вслушай в тишината. Ако сега решиш да се откажеш, ще пропуснеш момента, в който съдбата ще ти поднесе точно онова, за което жадуваш. Причината, поради която получаваш това послание в този миг, е защото във вътрешния ти свят се разгръща нещо красиво, мощно и тихо. Не прелиствай повече. Остани тук, защото с всяка изминала секунда съдбата подрежда хора, събития и знаци, за да ти върне това, което ти винаги си трябвало да имаш. Човек, който доскоро не разбираше колко си ценен, днес страда неописуемо, защото за първи път усеща твоята липса. Болката му е толкова силна, че не може да спре да мисли за теб. Някъде там се крие и човек, който досега криеше истината. Лъжеше всички, само и само да не я сподели с теб. Но съдбата има начин да провокира разкриването. Невидими нишки го отвеждат обратно при теб, бавно, но неотвратимо. Усетиш ли внезапно дрезгав шепот в мислите си или ясно потрепване в сърцето? Това ще е знакът, че истината е на път да възкликне. Какво търсиш ти? Яснота, затваряне на стари врати, пробив. И ето, че след час нещо ще се случи. Дума, жест или просто поглед ще разкрие чувствата, които таи онзи човек. Тази искра на честност ще премахне облаците и ще изчисти пътя пред теб. Не отивай никъде, защото ако пропуснеш този момент, ще изпуснеш и началото на бъдещето си. Приготви се за изненада, тази, за която тайно си се надявал. Някой не може да изгони спомена за теб от ума си. Опитва се да забрави, да се откъсне, дори понякога се опитва да омаловажи значението ти. Но всяка мисъл, всеки знак и всяко несъзнателно движение го тласка обратно към теб. Моментът на признанието наближава. Ще дойде като шепот в нощта, като сълза на облегчение, като молитва за прошка. Готов ли си да чуеш това, което винаги си заслужавал?
Научи се да усещаш фините вибрации. Когато истината избликне, няма да е случайност, а предначертан знак, който ще преобрази объркването в кристална яснота. Постой още малко тук. Твоето чудо е на прага. Този миг е точният час на твоето пробуждане, причината, поради която си попаднал, тук. Дръж се здраво до самия край, защото предстои нещо наистина важно. В тишината, в която живя през последните дни, се е ковала изненадата, далеч надхвърляща обикновено събитие. Не отмятай страницата. Пред теб се разкрива моментът, в който всичко ще се промени. Твоето призвание става все по-ясно. Благословиите ти се подреждат като пъзел, бавно, но сигурно. Може би отдавна чакаш знак, вкусвала си тягостната пустота, но ето го повода за промяна. Колкото и да ти се струва, че си на границата да се предадеш, всъщност си стъпила здраво на прага на нещо по-голямо. Наблюдавате някой, който някога не вярваше в теб. Днес той е застинал от изумление. Не може да произнесе и дума, защото губейки те, направи най-голямата си грешка. Тяхното мълчание говори повече от хиляди оправдания. Скоро ще получат текстово съобщение или тъкмо срещата, която съдбата им е подготвила, и ще разкършат стените на гордостта си. Междувременно друг човек, който се отдръпна, мислейки, че може да живее без теб, не може да намери покой. Нощем не му дават сън мислите за последните ти думи, денем не може да се съсредоточи. Колкото и да декларира, че му е все едно, и вътрешно страда и съдбата го връща обратно към твоята следа. Гледай, в следващия час ще се случи знак, че Вселената не е забравила за теб. Ти си избранна, провеждан си по този път с ясна цел. Изненадата, която идва, може да преобърне всичко, да изгради бъдещето ти или, ако я пропуснеш, да го остави залостено зад врата, която вече никога няма да се отвори. Не мърдай, не мигай, не пропускай този момент. Именно тук, преди финалната завръзка, ще усетиш как светът ти се променя. Ако превъртиш нататък сега, ще изпуснеш кода, който съдбата чака да ти изпрати, а той ще разруши стоманената броня на онези, които мислеха, че могат без теб. В сърцевината на техните съмнения, където съмненията ръждясват като стари колесници, твоето присъствие вече оставя дълбока пукнатина. Мракът им се пречупва, стените рухват, а под тях чистата уязвимост, на която не може да устои на това, което си ти. Сила, надежда и вяра в тях, дори когато никой друг не вярва. Задръж дъха си. След миг всичко ще изплува на повърхността и ще разбереш колко мощно е било твоето пътуване. Не се отказвай. Твоят пробив е на една ръка разстояние. В този миг в сърцето на някого се води невидима битка, сблъсък между разума, който шепне «Тръгни нататък, забрави го», и пламенния зов на сърцето, който не му дава мира. Докато умът настоява за сила и забрава, душата отказва да пусне образа ти. Току-що се разиграва решителният момент. Всичко, което дълго време е било потискано, сега бушува неукротимо на повърхността. Мощно, безпощадно, непреодолимо. Ръцете му треперят над клавишите. Изписва послание, изтрива го, започва от начало. Знае, че щом натисне, изпрати, светът му ще се разтърси. Слушай внимателно, защото това не са само думи, а признание. Съкровеното признание, което цял живот е криел дори от себе си. Остани до края, защото предстои нещо важно. Покойният прилив на енергия, който усещаш, не е въображение, а проницателността ти, подготвяща те за предстоящото. Наближава мигът, в който завесата ще се повдигне и истината ще се разкрие. Този, който дълго се преструваше, че не му пука, вече се дави в своята горчивина. Този, който играеше ролята на безразличен, осъзнава, че никой не може да заеме твоето място. Търчил е, лутал се е, но всяко лице му напомня за твоето. Всеки глас звучи празен в сравнение с твоя. Оставил си незаличима следа в душата му и най-после се готви да го признае. Скъпо мое дете, внимавай, това, което предстои, не е случайност, не е просто късмет и не е съвпадение. Това е божествено разписание, съдба, и която се разгъва така, както и е писано. Всеки миг болка, всяка изплакана сълза, всяка нощ на съмнение дали имаш значение, всичко те е подготвило за този миг. Не пропускай нито секунди, защото това е твоето доказателство, твоята потвърдителна печат. Вселената ти показва, че си била права. Правилно е да вярваш, да се надяваш, да държиш здраво. Скоро някой ще се завърне в живота ти,
Не с оправдания, а с откровена истина. Не с игри, а с чисти чувства. Ще се върне смирен, поразбит отвътре и готов най-накрая да ти даде онова, което отдавна заслужаваш. Когато протегне ръка, ще го усетиш. Цялото ти тяло ще затрепти, дъхът ти ще спре и ще знаеш. Ще разпознаеш този миг. Той е онзи, за който копнееше. Остани до края. Много важно предстои да разбереш. В този миг те стои с телефона в ръка, пръстът им замръзнал на твоето име. Ще чудят се дали ще вдигнеш, чудят се дали все пак ти пука, чудят се дали не е късно. Но дълбоко в себе си те вече знаят истината. Знаят, че ти почувства същото, знаят, че връзката ви беше истинска и не може просто да изчезне. Не пропускай това място, защото тук страхът се разпада, а смелостта пробива път. Те се канят да сторят нещо, за което някога си се заклел, че няма да направят. Да се покажат уязвими и да рискуват всичко заради теб. И когато това съобщение най-сетне пристигне, когато обаждането озари екрана ти, ще имаш избор. Но преди да стигнеш до там, трябва да разбереш нещо много важно. Не става дума само за тяхното завръщане. Става дума за теб, за момента, в който заставаш в собствената си сила и признаваш своята стойност. За идеята, че никога ти не си бил проблемът. Остани до края, защото предстои да разкрия нещо свещено, нещо, което ще промени начина, по който гледаш на всичко. Мили мой, не отмествай поглед. Това, което ще чуеш, е могъщо. Избран си не защото си безукорен, а защото си истински. Не защото нямаш дефекти, а защото сърцето ти е чисто. Някой го разбра. Някой го почувства. И макар че се опита да си тръгне, не може да избяга от твоята същност. Не пропускай, защото тази истина пробива всяка стена, всяка бариера, всяка защитна стена, която е изградил. Става му ясно, че не сила беше да си тръгне, а чист страх. И този страх го е лишил от всичко. Сега плаща цената. Безсънни нощи, неспирна болка от липса, знанието, че не е изпуснал нещо незаменимо. Сега внимателно слушай, защото съобщението, което ще дойде, не е случайно, не е лекомислено. Съдържа всички думи, които той не можа да изрече, тежи от значение, натоварено е с емоция. И когато прочетеш, ще усетиш болката му, съжалението му, отчаянието му. И в същото време ще усетиш и своята собствена сила. Остани до последния миг, защото ще разбереш нещо важно. Този, който мислеше, че може да те замести, се провали. Този, който си въобразяваше, че ще те забрави, вече е преследван от спомени. Този, който вярваше, че е по-добре без теб, беше смирен от самия живот. Не пропускай, защото това е моментът, в който кармата затваря кръга. Това е мигът, когато Вселената уравновесява везните. Ти не си направил нищо лошо. Обичаш с всичко, с което разполагаш и даде най-доброто от себе си. А сега ще получиш онова, което винаги си заслужавал. Признание, благодарност и истината, че винаги си бил достатъчен. Те се завръщат при теб не защото им е удобно, нито защото им е скучно, а защото нещо вътре в тях просто не им позволява да останат далеч. Това не е просто желание, това е ръката на съдбата, която ги води обратно. Затвори очи за миг и усети как енергията около теб се сгъстява, как невидимите нишки на съдбата се опъват точно там, където принадлежиш. Не пропускай нито дума от тук нататък. Сега не е моментът за съмнения или за второ обмислене. Сега е време да повярваш. Ти си точно там, където трябва да бъдеш. И всичко, което идва, е подредено само за теб. От мига на вашата първа среща, Вселената шепне за това завръщане. Скоро някой ще ти признае тайна, която досега не е споделял с никого. Ще изрече думи, които ще те шокират, а сърцето му ще остане голо и уязвимо пред теб. И тогава ще започнеш да виждаш не само него по нов начин, но и себе си, своята стойност, своята незаменимост. Ти в момента този някой събира кораж, преговаря сам със себе си, търси точните думи. Но без значение как ще ги изрече, посланието ще прозвучи ясно. Бях сгрешил. Изпуснах те. Не мога без теб. Това ще бъде извинението, което никога не си искал, но винаги си заслужавал и признанието, за което тайно си жадувал. Този път ти не чакаш. Ти си този, към когото се стремят. Вземи силата, която винаги е била твоя. Изборът и контролът са в твоите ръце. Мило мое дете, това е твоят миг. Тук и сега всички съмнения ще се разсеят и ще откриеш себе си такъв, какъвто Вселената винаги е виждала. Могъщ, ценен,
незаменим и безбройно обичан. Не отнема и миг, защото в следващите секунди някой ще грабне телефона си, ще отвори разговора ви и ще натисне «изпрати» на думите, които могат да променят всичко. Сякаш току-що прочете старо пророчество, му изписано бледи букви върху страниците на времето. В този миг, когато думите се появяват пред очите ти, ти знаеш истината. Всичко това е било реално. Не си луда, не си внушавала. Чувството, което те обладаваше, е било взаимно. Чуй тихата мелодия, която се разлива около теб и се приготви. Това не е просто послание. Това е кръстопът, решителна точка на обръщане. Пред теб стои съдба, поднасяща ти втори шанс да опиташ нещо красиво. Остани до края, защото много скоро ще разкриеш нещо изключително важно. Изненадата е на прага ти. Усещаш ли я как се приближава? Сърцето ти потреперва от очакване. Вратата му се отваря широко. Усещаш ли промяната? Не бързай да прелистваш. В следващия миг всичко, което ти казах, ще придобие смисъл. Изписаното ще ти донесе потвърждение. Онзи, който някога си позволи да ти се изплъзне, ще се върне. Който каза «с Богом», ще промени думите си на «здравей» отново. Този път, който те освободи, ще те държи здраво, защото вече знае какво притежава. Този път грешката няма да се повтори. Мило дете, ти си обичано, ти си ценено, ти си избрано. И много скоро някой ще ти го докаже по начин, който не оставя и капка съмнение. Дръж се здраво, остани тук и сега. Не отминавай, защото чудото ти вече се разгръща. Точно в този момент си на точното място, за да го приемеш. Напиши «Аз заявявам това», ако си готова да стъпиш в тази благословия. Ако си готова да получиш онова, което идва. Ако искаш да видиш стойността си отразена през очите на друг човек. Остани, защото има още, което трябва да чуеш. Това, което предстои, е не просто завръщане на един човек. Става дума за пълна трансформация на твоята енергия, на вибрацията ти, на цялата ти реалност. На Вселената не само връща някого при теб, тя те връща към самата теб. Внимавай, защото този модел ще се повтаря не само с този човек, но и с възможности, с благословии, с изобилие, с всичко, което призоваваш в живота си. Докато четеш тези редове, енергията се движи, духовни договори се пренаписват, времевите линии се местят, за да направят място на новото. Онзи, който те нарани, се готви да изкупи вината си. Този, който се съмняваше в теб, ще стане свидетел на твоя успех. Който те е подценявал, ще те види как израстваш по начини, за които дори не е предполагал. Мило дете, слушай, докато някой се подготвя да се свърже с теб, Вселената се подготвя да те приеме. Тя чисти старите ти модели, убеждения и страхове, които биха блокирали благословията ти. Ти биваш обновена, сърцето ти се изцелява, умът ти се обновява. И това е твоето посвещение към нов живот. Затвори очи, поеми въздух и знай, всичко, което ти предстои, вече пътува към теб. Ти не спираш да растеш отвътре, събирайки сили с всеки изминал ден. Всяка болка, всяко съмнение, всяка тъга те е подготвила за този миг. Когато онзи човек се върне в живота ти, когато тази възможност почука на вратата ти, когато дългоочакваната благословия се материализира, този, който те караше да се чувстваш малка, скоро ще те види изправена и горда. Този, който те накара да се съмняваш в себе си, ще те наблюдава как вървиш с самочувствие и увереност. Вътрешната метаморфоза, която вече протича в теб, е само предверие на онова, което светът навън ще разкрие. Всеки болезнен момент е бил стъпало нагоре, всяко разочарование е карта, насочваща те към истинската ти пътека. И сега, както никога досега, ще прозреш защо всичко се разигра точно по този начин. Ще видиш цялата картина, шедьовърът, който си творила с всяка усмивка, всяка сълза и всяка надежда. Помни, завръщането на този човек не е заради него, а заради теб. То е свидетелство за твоята магнитна енергия, за светлината, която носиш вътре в себе си. Когато някой усети истински теб, не може повече да те забрави. Това е твоята сила, твоят дар. Не гонеш никого, не моли никого за признание, не доказваш стойността си. Просто бъдеш в своята истина и правилните души винаги ще те открият. Може би са се опитвали да устоят на това привличане, да се убедят, че не те нуждаят. Може би са се опитвали да продължат напред, но не успяха. Защото онова, което ти даряваш, не може да се повтори, да се замести или да се забрави.
и ето, че вече спират да се борят. Готови са да се предадат на истината, която са подозирали отдавна. Ти си тази, която търсят. Ще дойде моментът на признанието. Крайно искрено и пронизително. Това няма да е лек разговор, а изненадващо, освобождаващо излияние на емоции. Задръж дъх, винаги си стояла на прага. От едната страна е старото чекане, старите въпроси и надежди. От другата – яснотата, потвърждението, пробивът. Постепенно преминаваш прага към нова глава. Този, който си тръгна, се завръща прероден. Този, който те рани, идва оздравял. Онзи, който не оцени даровете ти, се връща пробуден за стойността ти. Това не е просто повторение на стара история, а началото на съвсем нов разказ. Благословен от божественото време. Втори шанс да получиш онова, което винаги заслужаваше, но не бе получавала. Затвори очи, поеми дълбоко дъх и стъпи смело напред в своя нов живот. И представи си, че пред теб стои една стара, тежка врата. В този миг силата е в твоите ръце. Ти решаваш дали да я отвориш или да я оставиш заключена. Задействай вътрешния си глас, защото скоро ще разбереш нещо изключително важно. Скъпо мое дете, Вселената те моли едно – да й се довериш. Повярвай, че всичко, което идва към теб, е за най-голямото ти добро. Усети го, крачка по крачка си воден по път, който е бил нарисуван само за теб, още преди ти да го зърнеш изцяло. Тази вяра е ключът. Без нея няма да приемеш чудото, което те очаква. Тя ще отвори вратата към най-високата ти съдба и ще ти покаже пътя към твоя най-добър времеви отрязък. Слушай сърцето си. Някой предстои да се свърже с теб. Ще усетиш как душата ти ликува, защото това няма да е случайно. Ще познаеш момента като божествена симфония, написана в звездите много преди пътищата ви да се пресекат. Когато получиш съобщението, забележи онзи мир, онова внезапно знание, усещането, че всичко най-сетне се сглобява. Чакате последният елемент от пъзела. Не пропускай нито миг, защото всяка твоя усмивка, всяка болка и всяка прочетена лекция те подготвят именно за този миг. Ти си готов. Ти си достоен. Ти заслужаваш всичко, което предстои да се разкрие пред очите ти. Някой вече вижда и усеща твоята стойност, а скоро ще го докаже така, че да не остане и капка съмнение. Това е твоят момент. Това е твоето време. Нека при звукът на съдбата те повика напред. Напиши I receive this now, за да запечаташ тази благословия в своята реалност. Скъпо мое дете, стъпваш в нова ера, ера на взаимност, ера на признание, ера на обратно завръщащи се дарове, умножени по безкрай. Остани отворен, бдителен и готов, защото чудото ти идва.